парите газуна, куну стем марета. О, колко... Виж колко слънце и настроение влиза сега в кухнята. Нали? Защото ще си готвим неща. Много хубави ти от Деве спомена сутринта за скаритки. Гери каза, че няма да е хубаво времето. Аз ще ти кажа, че ще е хубаво времето, защото ще си приготвим едни неща, които със сигурност ще ти се доядат. Представи си в двора от някоя шатричка за райгращето. Едни лекички неща, хубави. Са, не до там чак толкова леки, но... Много вкусни и много хубави. И ми представим си. Ще направим, Гала, един ягодов кръмбъл. Колко обичам кръмбъл! Аз също много обичам, много обичам кръмбъл. Ще го направим ягодов, за да бъде по-свеж. Знаеш, оригиналната рецепта по принцип е измислена да бъде с ябълки и е измислена по времето на Втората световна война, не когато знаех, да. Продуктите са били по-малко и домакините са измислили този десерт като смяна на техният пай, който е, защото е излизал по-скъп и с повече продукти, докато кръмбълът, ябълковият, който те тогава направили, станал много популярен. Както и тук при нас вече. И затова ние сега ще го направим ягодов. Има вече хиляди варианти, ти можеш да го направиш с различни плодове, които обичаш. Аз го правя по най-лесния начин. Сега ще ти видя ти как ще го правиш. Така, ягодите, тъй като в тях също има някакво количество влага, съм добавила много мъничко нишесте, колкото да обере влагата. Хубаво е такива плодове, които са с съдържанието на някакво количество вода, да добавиш съвсем малко, нищо не пречи. Имам бадемово брашно, ще го приготвим. Брашно, да, ще ги приготвим с бадемово брашно, филирани бадеми, кафява захар и масло. Светленце, такъв не съм правила. Аз се правя класически с брашно и с масло и захар, но ще ми хареса такъв да избегна брашното. Аз го смених с бадемово брашно, защото наистина много ми харесва комбинацията между брашното, бадемовото брашно и ягодите. Така. А ще стане ли с тези маслени хрупкави трохички? Ще станат ли с бадемовото брашно? Да, стават много хубави. Ние също имаме и филиран бадем, които те също подпомагат това нещо да се случи. Да. Другия вариант, който може да го направиш, също е много хубав, е с увесени ядки да си добавиш или каквато и друг вид ядка за тази хубава хрупкавост. Количествата са ми равни на маслото, брашното и захарта, само бадемите са в по-малко количество. Общо взето, това е най-работещата рецепта. Маслото, брашно и захарта да ти бъдат в равни количества. Маслото да бъде студено, за да може да го стриеш. Да, ма все пак хубаво. Не е циментирано. Трябва да се поразмекнало, да може да, да го... Да, но не е масло на стайна температура. Така, да. За да може да получиш ето тези трохички, които отгоре те играят тази хрупка вина и на този десерт. Приготвя се изключително лесно, много ми харесва и че се сервира директно в съда, в който го приготвяш. Той е труден за... Да го аранжираш в чиния. Да, така е, защото ти с лъжица го гребаш, той никога няма красива форма, но пък на мен ми харесва точно тази домашност на този десерт. Да. И това си го представи. С сладолет ли го сервираш или не? Само така. Според зависи какво... Аз обичам като е топъл, особено с топка сладолет, ванилов, много хубав. Много хубаво. Ние скоро ще направим едни хубави сладоледи тук с теб, ще ти издам. С авокадо, с боровинки, най-различни сладоледи. Нека още малко се затопли и да мине Великден. И съм ти подготвила една гама от сладоледи, които ще направим тук заедно с теб. И така, нашия десерт все пак е в България. И все пак... Индришелище? Да. Искам да му придадем още малко характер. Ще използваме индрише. Индришето, както знаеш, ние в България го използваме не само за компоти, а и за ароматизирането на много сладкиши. Отглежда се лесно индришето. Има го в всеки дом. Многогодишно растение, саксиено. Знаеш ли така? Я чакай да опитам само едно листенце. И има много големи, хубави и големи ползи. Казват, че етеричното масло, което се съдържа в индришето, до голяма част се припокрива с етеричното масло, което се съдържа в нашата такава гордост в розата. Давай сега да го правим. Така. Ами ние го направихме. Много обикновен начин. Много обикновен. Поставяме тези трохички отгоре и го изпичаме на 180 градуса. А имаме ли изпечен кръмбъл? Имаме изпечен, разбира се. Изпичаме го на 180 градуса за около 20-25 минутки. О, светли ще си направя. Ето така. Бях забравила за кръмбъл. Така, слагаме този да се пече и взимаме вече готовия. Ето, може виж как уха и индришето и ядките, които сме поставили. Ето ни го вече готов. И така, преминаваме към втората ни рецепта. Набързо с нея. В тиган ще добавим лук. Ще направим една панирана бората. Нещо също, което е доста хубаво за лятото. С нея ще направим един сос ромеско. Сосът ромеско представлява лук,
Ела тук. Ела тук, в кухнята ти е забранено да влизаш. Ела тук. А, така. Лук и чесън, които леко задушаваме в мазнина. Към него има печени червени чушки, които също ще прибавим там. Добре. Ето така. Имаме малко свеж босилек, да. О, днес всичко ми е някакси много свежо и хубаво светле, наистина. Точно както ти каза. Нали? Да си имаш дворче, тревичка и да седнеш там да си хапваш. Доматено пюре. И това нещо го оставяме да се задуши и редуцира. Този сос, разбира се, може да се пасира, може да си го направиш пасиран, но аз, тъй като знаеш колко те обичам и знам, че ти обичаш сосовете да се вижда тяхната консистенция, да, така е. Съм направила вече един и съм го оставила на тук едри парченца. Тук какво правиш, ми кажи? Тук имаме царевично брашно, бората и я панираме. Най-обикновена панировка в брашно, яйце и пак брашно. Е, няма ли да се спука? Тя е бивулска с много течен център. Голяма ми се вижда. Затова правим двойна панировка. Два пъти я минаваме през яйцето и брашното. Ето така. Да полепне хубаво. И буквално за секунди я слагаме да се... О, в силно загорещена мазнина. Мазнина да се изпържи. На нея ние трябва много. Ние готвим в момента само панировката. Както ти каза, тя отвътре е с течен център. И искаме да си остане по този начин и да не се спука. Ето. Светленце. Оп. Да. Чакай, че тук ще тяга се спъна в този пот. Сега нахвърляме. Тук също презентацията ще ни бъде много небрежна. Нахвърляме ето така нашият сос или салца, която се е получила. Добавяме си отгоре боратата. Още няколко листа свеж босилек и така на едно хубаво градинско парти. Много ти благодаря. Сипвай виното.